И какво става, хора? Тук сме с Прото и Здрасти. Здрасти. И ще поцъкаме малко GTA. Купих си я наскоро, така че почваме да цъкаме. Надявам се да няма много лак и много FPS дропове. Дори да има, пак ще го кача, но дано няма, надявам се да няма. Намалил си доста графиката, за да не сече. И така. Иначе на доста голяма графика ми върви добре, но все пак аз не си знам. Не си я намалил. Така, първото нещо, защото съм като изрод. Така, първо да ви кажа, адски ме е срам за тази кола, защото просто тази бричка, не знам, това ми беше в туториала онлайна. Просто там ми я даде и просто да. Първото нещо, което трябва да направим е да отидем да се пострижем, защото не се харесвам. Просто ми като някаква да я замутля. Ужасен съм. Просто разкажи нещо. Няма какво. Аз ще ходя да гледам как се постригаш, защото аз съм си нагласен вече. Добре. Аз може би ще се пострижа като тебе, защото тази прическа не да ми харесва, обаче с кафява коса. Ами аз съм кафява. Кестенява, да, нещо кафява. Това да не ти е лайно. Щеше да е яко да има прическа като лайно, някаква навита коса. Не мислиш ли? Не. Що е? Що? За Никой не ми си я сложи. Що е? За по-ненормални си я сложат. Само някой ходи си по улицата и гледаш някой с лайно на главата. Бате. Много зле карам, съжалявам за което. Аз ти от тук богаташкия цех. Аз ще гледам. Това къде е? Его е тука. Виж си. Мен не ме гледа, то тук сериозен пич. Айде, сядай на стола. Какво ще правиш тази ножица, да не ме заколиш? Гледайте ме какъв съм грозен, просто. Ще направим... Аз ще гледам как се стрижеш. Как ще направим, бе, хора? Е така. Направи се с прическата на Шаги от Скуби-Ду. И та хубаво. What's your scent? I'm in love with it. Ай, стрижи го, ведо. То няма какво да стрижеш, ти трябва... Да, добре. Оф, колко съм грозен. Те в лицето ти някакво изчанчено. Именно. Аз те си го правя. Аз ще взема една кола там в съседството и ще ходя в тату студиото си. Да се нашара малко. Та прическа ще сложим. Малко по-хубав цвят е така. Така. Готови сме. Аз вече пътувам към тату студиото. Гледаме. Това какво е? Кое? Брец. Майко. Така. Така ме кефи. Добре бе. Тия полицаите как ме виждат? Малко по-дебели вежди.
Веждати. What the fuck? Какво бе? Окей, не, нищо. Ще направиш чистен пич. Казвам си по-хубав мейкъп. Не, определено. Това е. Отца ти знам заглавието на клипа как ще ти бъде. Как? Мейкъп туториал. Не. Шегувам се. Съм някаква батка. Ох, та кола колко ме дразни. Яко е ми да продадем, хора. Аз па си купих. Аз си взех една по-нова от улицата. Добре. Just do it! Just do it! Да. Също да ви кажа, че за следващия епизод на GTA сме ви мислили доста интересно нещо. Горе-долу. За следващия епизод може би след малко ще го заснемаме, така че... Не знам. Добре, аз съм тъпанар. Аз просто съм тъпанар. Само 3000. Това е. Ето нямаме кола вече. Да. Това е пича. С москвича, гледайте само как. Тичи. Мара само някакво отварям вратата и я бутам някаква дебелана. Добре, хора, сега ще подсъкаме, може би, някакъв рейс, ако искате. Да, ако искаш един рейс да пуснем. Ако искаш това е нещо като... Да знам, по други епизод да бъде... И добре, други епизод. Очаквайте скоро епизоди на GTA. Това е първи епизод. Представянето и всичко. В момента аз съм... Ето вижте колко пари. 60 000... 70 000 някъде. Почти. 8 лева и... Прото също 8 лева, понеже той си направи нов акаунт. Мисъл... Да. И така. Специално за да снимам с нас. И така, това ще е за този клип. Благодаря, че гледахте и очаквайте епизодите. Чао!